А наградата Златна носит 2025 в категория Принос към устойчива мода получава Аксел Харди. Аплодисменти! Честито! Сертификатът на Академията за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Академията за мода за пореден път ме развълнува страшно много и за мен е изключително много важно, че за първи път, пак пишем история, защото се връчва за първи път тази награда тази вечер. Ножицата е символ на опасност, на опасности, на риск. Който ме познава, знае, че това е точно което аз много харесвам и обичам да правя, да поемам рискове. И също интересното е, че когато аз използвам този опасен инструмент, никога не използвам сантиметър, никога не използвам креда и никога не използвам кройки. Просто виждам линията като нещо невидимо и режа. Благодаря на Академията за мода за това признание.